samo te običam, srce moje, moje. Ti si moja radost, srce moje. Gospod te isprati, točno za mene. S tebe sam do kraja, znaja, znaja. S tebe sam do kraja, znaja, znaja. Gospod te isprati.
tep običam slunce moje. Ti si mojta radost, srce moje. Gospod te isprati točno za mene. S tebe sam do kraja znaja, znaja. S tebe sam do kraja znaja, znaja. Tutulsun
karşıya pazar. Çok güzelim adam, kıskanıyorlar. Fazla tıraş cildi bozar. Çok güzelim, kıskanıyorlar. Fazla tıraş cildi bozar. Tutulsun çeneleri, kopsun ağzında dilleri. Çok güzelim, kıskanıyorlar. İçiyorum C vitamini. Tutulsun çeneleri, kopsun ağzında dilleri. Çok güzelim anam, kıskanıyorlar. İçiyorum C vitamini. Vitamini. Tutulsun çeneleri, kopsun ağzında dilleri. Çok güzelim anam, kıskanıyorlar. İçiyorum C vitamini. Всичко е тук, под контрол. Чакай да се снимам рекламата, той и колегата. Панко ТВ. Добре! Айде, схвати! Давайте стахата! Давайте булката! А булка, бе! Лекаре, нашето момче! Спокойно се дръжте! О, не! Чуй ми си! Правим проблеми тук сега! Вчера, бе! Вчера беше вчера. Къде са? Кой дава? Кой дава? Кой да дава? Къде са моите работи? Кой искаш? Чакай, ти ник си казал. Има едно пелче. Джобите са празни. Ръцете са пълни. Кой искаш, Милани? Ние искаме 500 ля и 3 шета реки. Джак Данс. Много искате ви. На изплаща не може ли на изплаща? Ще ма пишеш утре, ще ги даме. На черния дефтер става. Много голяма лихва слагам. И на черния дефтер става. Това е лоя чинива в евро само. Изкарвайте, ай. Дай. Ай да видим сега, кое има тук, я. Охо, ти трябва да върнете едно това. Дали скъпо това? Пет ли са? Пет. Пет? Пет шета. Стига, малко. И 300 лева пари. Без пари не става. Без пари не става. Къде са кума? Кума да минава отпреде. Кума виж къде са криво сзади. Илия и са. Къде са пари? Кума от са криви. Няма тук куме. Здрасти. Здрасти. Пет шета и 300 лева. 300 лева са много пари. Пиши ли на тефтера? 300 лева са много пари, братя мой. Значи, по 20 лева ще ви дадем. И на малките деца ще дадем. Тя бая, ти са вкараш. Няма са, ние сме тук. 20 лева, 10 лева, ти какво правиш, векуме? А в чужбина... Пет шета, ракия малко ли са? Не, аз нищо не съм казал за пет шета. Пет шета по 50 лева? Пет шета по 50 лева? Аз не мога да взема, не мога да взема цигарица с деца. Ние имаме два стъка вкъщи, ще дадем. Става така, става. Да, ти сега да се разберем, че нямаме време. Нямаме време, приятели. Скарвай 200 лева, 5 бутилки и айде, влизай. 5 бутилки ги имаме. И 200 лева. Нямаме 200 лева. Платихме лимузината. Лимузината платихме. Аз да няма съм може да правим. Аз ще дам с лихва, везете. 200 лева, да. Бойче, няма да сваля. 200 лева и 5 бутилки уиски. Много пари.
Марка има в джоба варка. Я, смали още малко, смали още малко. А, не става, стига виж от 50 на 200, 300 лева свалихме сега. Може ли така и раб? Па, дигни ти малко, ви готово, да? Вие пазарлък не сте ли правили до цяло варка? 200 лева много пари, брат. 200 лева и 5 бутилки уиски. 2005 шета виски, става ли? А? 2005 шета виски. 205 шета виски. Е, не става, виж, дигай ми, па не става. Пак не става. Вие само 200 лева на нас давате. Охо! Малки деца, какво гледаш? Ние сме двама батковчета, тук виж. Един, два. Той малките ще искат, ама. Къде са ти? Няма малко. Няма ни. Общо това всичко е нашето. Да. Няма друго. Жака остана при мен. Така, един е работа. Нищо аз си мазна на Жака. Какво подаряваш ли му? Това е Авета. Заповядай отпреди говори. Те сега не могат те лапта, ява. Заповядай. Дай, Сатя. Така, ти работиш в Франция. Парите си не знаеш. Той е работи и той е хем във Франция, хем в Германия, хем в Холандия. А, на три места. И той парите си не знае. Е, типа, виж, твой костюм прави 1000, моя 100. И как ще оправим тази работа? Не, 1980. Не, дали пак го цели. 200 лева, 5 шета уиски. Нямам и 200 лева. И колко имаш везете? А? 100 лева. 100 лева. 100 лева, 100 лева и 5 шета. И свърши. Айде, айде, нямам време. И булката вътре в стаята чака. А булката от там не може ли? Не може ти, вратите са закупчани. Да пробвай от зандата, врата. Да, бъде, пробвайте. Ама ти пиярици има там. Трябваше да скочиш оградата. Мади, аз ако знаеш, какво ще е там. Трябваше преди да ми. Пиярици има от тази. Айде, 150 на станците. 150. Няма ми бе 150. Ама като нямате от Фландия, няма такива работи. Виж, а, а, виж колко къде отидахме, от къде къде отидахме. 200 лева казвам, айди братче да 150 казвай, виж, точка. Кой че не говорим. А. Изпращате от тук през вратата, шишетата и 150 лева и да се оправяме. Айде, куми! Много, братко! Ооо! 500 ти ми 150 казвам! 110! Няма да стане, вземиш имам! 10 то пак ще вземиш от мене! Не, не! Давай, скарай 150 лева и бутилките идвайте! Заповядайте, ще ми отвори! 5 бутилки! Майко, хубаво! 5 бутилки! Аз пия хубаво иски, много пия, дали знаеш? 100 лева, айде! Не, не, 150 и аз нямам време, брат, честно, няма да го пусна! Чевермето къде остана, Слато? Чеверме няма, чевермето там. 100 лева, давай, дума. Да, 100 лева, айде. 100 лева. Айде. Айде. Без да си изкарала пищофа. Няма. Айде. Уискито. Ето уискито. Брой хубава. Вишо, на мене трябва да четвиш вече. 7, 8, 9, 11. Аз ще ги връщам на тебе, взете после. Чакам. Ай, шета. Ама с лихва? Да, да, за пое. Аз имам пае. Айде, Ванко, не бъде, айде. Аз не ще пари. Аз уиски пия. Thank you.
40. Давай. 40 10 чума пишеш. Оо. А, 40 10 чума пишеш. Ти кратката няма тук. Хемикална. Ай, 65, давай. Ай, алла, 65. Откъде го измисли? 40 10 чума пишеш. Не може. Ай, 60. Ай, 60. Последно 60. Ай, 50. Не, не, 60. Ама 50 кръгло е. 60, 60 не е хубаво, а, така не е красиво. Чакай, чакай. Къде е рок? Чакай, не се дали ми 10. Ей, имам. Няма, не дей става за било. Аши не бъй става и си било. Давай, танко! Взете ще взете коронката. А, чакай. Казвайте му, топло, студено. Студено, майче. Студено, студено, студено. Чакай, бе, много студено. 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 Топло. Чакай, чакай да видим. Топло, топло, топло. Топло. Тук е под лимото. Топло, топло. Има една джапанка е там. Има една джапанка. Къде е това? Няма, па не е това, не е. Не е там, не е там. А, къде е това? Топло. Не ви кажа, че ще му дай... Влезе по тропката сега ще влезе вече. Влезе по тропката, виж към там, ле. Няма го тук, бе. Няма ли го, я виж какво, търси, търси, търси. Мира, виж. Разруши. Няма. Ще дойде на Мишина къла, дойде на Мишина къла. А, няма. А, няма. Иначе булката не може да стане. Но къде е толкова? Мачка, трябва на масата да продължива. Топло, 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 топло. Топло, топло. Топло, топло. Топло, топло. Къде е това топло? Айде, Боже, Боже. Топло, топло. Дигай, дигай, сериозно. Дигай. Влени, влени. Дигай, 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 дигай. Ай, каква скрещна съм била. Мамо! Остава от главниците, дигни от главниците. Няма, няма, студено, студено, студено. Тук е една бедена роклята. Под роклята е, под роклята е. Лени, ба, Мишо, утре, виж. Лезни, ба. Ами, ба. Лезни, Мишо. Влизам вече. Айде, влизай, няма, иначе не може. О, ми няма. Влизам вече. Ай, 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 ай. Навира ли го? Не мога да се навиждам на слънце. Чакай. Става ли пустата му? Да не е малко. Да не е голяма. Голяма е. А, голяма е. Много ми е голяма. Не можеш нещо. Голяма, майко, голямо. Сто парички, парички. Ами да, да отрежим нещо да стане точно. Много е голямо, майко. А, не влиза. Виж, не може. С 5 лет, дали ще се приятели? Не, не. Аз не мога. Чакай, да къде да го сложа, това? Да, сложи, сложи, а така. Ай, пробвай сега да видим, дали ще стане. Сега да не са тясни сега, трябва да върне. Трябва да разсоли парите. Трябва да върне букта. Айде. Стана, айде. Стана. Закъпчи го.
Чакай. Не мога. Музиката каза да свири Прощавай, майко. Хайде, давай. Дай, Прощавай, майко. Давай, майко. Айди. Чашката ще се събори. Hey!
добре, чест. А така. Удари по една. Дорба. То. А, знай. Детко, мини от другия крето, не няма да ти. Дяди, давай нагоре. Запрети на дасла. Нагоре, нагоре. А, законно долу. Няма да ви чуваме кой е. Добре, ай. Стетка така, снимка да направя. Кажи да си вярна. Ме, тама дринда, не, не, стой. Срещаме младото семейство Михаил и Зумбюри и много специално Айде оркестъра Мендълсон. Аплодисменти за това прекрасно семейство! Скъпи кумове, приветстваме ви от името на Рико Бенти и на целия обслужващ персонал на вашия най-прекрасен сватбен ден. Този ден ще го помните цял живот. И младоженика и вълката, искам да сте много щастливи, усмихнати, с
снимаме ви с 4K най-добрите видеооператори и сега ще ви посрещаме, както знаете, по стара българо-ромска традиция. Младото семейство се посреща с питка и мед. За ваша информация дължим да ви кажем, че булката собственоръчно е месила тази питка до 4:30 сутринта. Да видим дали е... Ти няма какво да ги можеш, те беше малко са си излъгали. Ама на булката знам, че е по-добре да ядеш по-голям замък, много-много да не говори. Сладка хапка, току-що развалихме диетата на кума. И на кумата. Кума, и ти си на диета като мене, нали бата? Виждам вас. Нямаш. Супер сте. Сега другата. Майка на младоженците ще захрани своята дечица. И както хляб и сълта са неразделни, така да бъдат и младото семейство. Както медът е сладък, такъв сладък живота имате и вие, скъпи младоженци. Силно нагоре. Браво, майсторе, браво, куме! Сипвай догоре чашите да са пълни, догоре джобовете с евро. Скъпи младоженци, няма да бързате. Кръстосайте ръце. И който първи спие виното, той ще командва в семейството, но при това една на здравица с вашите кумове. Аплодисментите да не спират през това време, дами и господа! И така, уважаеми гости, младоженци ги изпит. Първи своето вино мога да го подирате, защото той ще командва в семейството. Чакай да го питам. Мишо, ти ще командваш семейството, но каквото каже жена ти, това ще става. Така всичките командваме, да знаеш. Горчиво ли беше шампанското? Горчиво. Я да чуя, може ли да кажем всички? Горчиво! Горчиво! Добре, добре, справяте се добре. Обаче кръстника май трябва да ви покажа как се прави горчиво. Още сте млади и зелени, той под знае как. Я горчиво за кума. Ма трябваше да изчакаш да броиме, ти много бързаш. Сега хвърляте чашите смело да се щупат на хиляди стъкълца. Пазете се, ако обичате. Супер! Колкото парчета, толкова момчета. Я гледай колко много работа имаш, младоженик. Супер си! Сега искам да питам. Първият танц ли искате? Да ни аплодираме? Разбира се. Може ли аплодисменти за булката и за младоженика, които ще танцуват своя първи брачен танц? Аплодисменти за младото семейство и за техните прекрасни кумове. И еша! Ах, сърце мое, жал ми е една прекрасна песен от репертуара на Рико Мед, много специално за младото семейство и за техните прекрасни кумове.
srce moje, žal mi je, če u dobrosti patiš samo, ne dam te. Vjanuš na vsjaka duma ti, a cel život na te ti vrštaš. Slaži, ak srce moje, na idosti, dobrite gora strada, a kak da bada loš? Vrba ne sam za bilo, dodaj sa nikoj noš. Predatnostva i zloba, ima cel život, da bada drug ne moga. Това е пътят твой, ах сърце мое, наивно си. Ежа, за най-красивите младоженци специално. Сърце мое, плачеш ли? Със себе колко сме видяли? Сам си чуждата болка я прибрал, а никой твой да замолка не видя. Ах, сърце мое, наивно си. Добрите гора страда, а как да бъда лош? Горба не съм забива, до места никой нож. Предателство и злоба, да съдима мои, да бъда друг не мога. Лая пътя твой, ах сърце мое, наидо си. Окей, сол мажор, пожелание. Един пара на ръчета, един еро на ръчета, ела едно съм ги зечета, ела едно съм ги зечета. Ай, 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 ай,
çadır çadır. Ailemi yakalamam sadır sadır. Ziçe güveye yedim karaları çıtır çıtır. Yedim yaraları çıtır çıtır. Helal olsun bize çıtır çıtır. Helal olsun bize. Yaşa Gölge Boyut yaşa! Sen ayı kasmadı bundan ama seçen o.
дедка за всички негови гости. За него добре красна съпруга и за малото семейство специално. Жекци, много се спрямо. И за най-годините клубове.
ti se stiški nosni za črnođine, sa patkom i za šerma, patko na zdrave. Na zdrave da črnođine, i daj! Защото, каката тръгва, има работа спешна. От Хармали, от Зинка. От Гочо. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100 лева за това прекрасно семейство с пожелание за много здраве и щастие. Бъдете живи и здрави. Бъдете живи и здрави и много щастливи. Kimi kaybı ne?
нещо и да седим. Окей, айде. Окей, айде един инструментал от оркестъра и след това няколко песни от оркестъра.